Да, и някаква денивелация 5 метра. Какво ми каза? Авангардни идеи. Копеле, пописката е така. Ти ще направиш скок, който да летим натам. Гледал ли си ги скискачачите колко правят? Бата, не ме интересува скискачачите. Не дей да снимаш. Не дей да си излагаме. Значи това е точно като шансите ме такова. Да, ама скискачачите скачат направо в попивката, а не отстрани да й влизат, копеле. Отстрани да й влизат. Защото попивката е така, копеле. Момчета, ето го, скикера. Аз си предавам. Това е. Малко да използваме. Да, идеално ще го използваме. Само че трябва да е натам. Малък, само трябва да е малко по-назад, защото виж как има така извиш. Абе, човек, къде е по-назад, бе? Той не то на Витош. Гипса е на ръба на попивката в момента, бе, копеле. На Витоша скока равното му е от мене до лопатите. Дай такъв джъмп. Разбира се, че ние ще падаме там, където е това. Където е следата на шината. Това ще е много голямо летене. Добре, вижте моята идея. Гипс, Роев. Гипс, Роев. Тук е скока. Сочи надолу. И летиме. Летиме, копеле. Продължаваме да летиме. Още летиме. Някъде е тука. Започнеш да приземяваш. Виж идеята ми. Скока и попивката в една посока. Идеята ми е супер. Това да се чуе. Добре ли си? Фак. Гипс. Не, защото и миналата седмица пак. Хайде! Моме! Ком! Мафак! Защо трябва да говорим на английски? Защото Християн вика... Защото си мислиш, че сте някакво ски муви, Той ще го пусне в интернет, той ще го пусне в интернет и... Ще кажа, че бил в Алпите, там само англичани. Леле, това ще е много дивно. Ще си смачкат Снимай много, по-далеч, ще се пребие много. Чакай, ела да го фанем от тук. Виж ръба колко високо. Жестоко, това е страшно много. Според мен няма Стан, който скочи, би го ще направил. спре, ще виж, че ще спре, няма скочи. Ще го хване страх. Той е истински мъж, ще го Ще го направи. хване страх и няма скочи. Ще го почерпи с коняк. Аз съм Аз убеден. му казах да не го правиш, защото ме страх за него. Християн, дам ти! Пено! Не, стига да стимулираш го да се удари са. Няма. Скачай! Пак скачай! А той не може да скочи, той е стена, той не може да мие. Man, he just passed all the way down. Oh man, he's so cool. Bitch. Hey, yo, man. Tell us what you think about Боян. Тъкчаваш те. Няма нужда да го се говори каквото и да сега виж. Гледай го сега, гледай го. Актовете му говорят сами по себе си. Бандо! Гон! Мафака! Мълчи бе, пак. Братле, ти се закрещи. Жестоко ще бъде! Снимката ще е жестока, жертвай, давай! Айде! Всички ръкопляскаме, всяка скочи. Да, аз пляскам. Има ли попивка? Има! Каквото и да е това. Какво е това? Има ли бе? Да, има! Аз лично мисля, че може да се пребие, но сега ще видим как ще се развият нещата в тази напрегната ситуация. Ето. Хайде. Трипод Екстрим Лайв. Главата надолу! Тихо бе, копак, сега се откаже. Чу ли Тони какви коментари правя аз? Не се преби, за жалост изглежда. Има последен шанс. Но мисля, че вече е късно се пребие. Ево бе, скьорче! Сега е момента да парафризирам. Парифразирам фразата. Пази се, Борче, идва скьорче, защото новия вариант е пази се, Борче, идва Християн. Това е прототипът за перфектният скиор. Така завършва днесната ни рубрика Трипод Екстрим Лайв. Добре, вече може да решите. Това да кажете. И тишина от сега нататък само. Ай, пак!
Аре, тук има дроп! Борчо. Аз се беше боя. Не, Разви това никога гледай. Браво. Той ще е феноменал. Браво!